Здравейте всички в VBox 7, аз съм Changer222 и днес ще ви покажа как да направите як текст с Cinema 4D. Като за първо дайте на ето тук, след това текст, пишем текст, аз напиша Changer. Така, след това дайте на това купче, задържите като натискате, дайте на Extrude на Loops, след това ето така. Избираме си някакъв шрифт. Хайде по-бързо. Ще избера Beavis. След това цъкаме два пъти ето тук и излиза една понята. Сега първо да настроим цвета. Искам да ме е такъв. Дайте на... не, това не го натискате. Дайте на Diffusion и на Reflection. Reflection го намаляте ето така. След това Glow. Аз го намалям на 35. След това дърпате това тук. И ето вижте текста колко го стана. Сега ще ви покажа как да го сейвате. Натискате на ето тази иконка. След това настройвате тук размери. Тя ще направя на 1280 на 720. След това сейв. Тук избирате къде е сейфа. Тук пишете какво името. Картина. След това тук избирате JPEG. След това дайте на хикса и след това тази дискетка и готово. Сега да ви покажа картината. Ето крайния резултат и да ви е харесало клипчето. Довиждане.